на обяд. Скала. След кратки урок по български език отидохме на обяд, където хапнахме прясна риба, някакво къри и прясна салата. Сейшелската кухня е доста семпла, като най-често се състои от риба, ориз като гарнитура и различни видове къри. Най-известното от тях е кокосовото. След това се отправихме към Union Estate Park, където се намира световно известния, без да преувеличаваме, един от най-красивите плажове в света, а именно Ансет Сон Държант. Трябваше да платим допълнителна такса от 10 евро, за да влезем в парка. За плажа се насладихме на кокосовите плантации. Преди туризма да се развие като отрасъл, главното препитание на местните е било отглеждането на кокосови дървета. След това видяхме големите костенурки, всъщност им казват гигантските алдабра костенурки. Те са след най-дълго живеещите животни, като някои от тях достигат до 200 години. Тези, които видяхме, бяха около 120 годишни. Ансет Сон Държант се намира на остров Ладик. Остров Ладик е четвъртият по големина остров на Сейшелите и третият по население. На него живеят, мисля, само около 3000 човека. Това, което най-много ми харесва, е, че съвсем свободно и без никакво усилие може да го обиколите с колело или просто да вървите пеша, понеже е толкова малък. Наименували са го на един от корабите, с които е дошъл френски изследовател, който всъщност го открива през 1768 година. Надявам се някой ден на живо да можете да се насладите на тази неземна красота. Денят ни започна с проливен дъжд, като татко реши да се изкъпе в дъжда. Гледайки видеото, съжалих, че не го придружих. Продължихме с игра на яци и след това потеглихме към Бувалон. Това е Идън Айланд, ей там, където всъщност ни е апартамент. Бувалон е един от по-големите плажове на остров Маке. Когато летим до Сейшелите с екипажа по работа, оставяме в един от хотелите на този плаж. Честно казвам, се чувствам като у дома си тук. Бяхме си направили резервация в местен център за погмуркане и докато чакваме да стане време да отидем да се вмуркаем, почерпих майка и татко по един кокосов орех. За пръв път опитаха този местен деликатес и много им хареса. Най-накрая стана време да се гмуркаме. Бяхме супер ентусиазирани, понеже за първ път носихме със себе си екипировката, която си купихме за гмуркане. И когато отидохме да свързваме всички части от нея, осъзнахме, че Джейсън е съправил регулаторите в апартамента. Научихме още един важен урок, винаги да проверяваме да не си носим всичко с нас. What did you do? What did you do?
това не беше най-лошото нещо, което се случи. По-късно осъзнах, че съм забравила да сложа лещите на GoPro-то и нямам нито едно видео от мурканията през този ден. Намери ли го рак? Не, той е излязъл, обаче така е дупката. Разбираш? Така върви той и се забива. Ще си вземете за спомен, тата. Де да знам. Той сега ще иска да го отвори. Вчера. Сега ще... Go watch out because it's a diuretic. It might make him shit his pants. Вика. Супер. Дай. Аз ще пия. You know what? Now you gotta tell Risto that it only took him 10 minutes, or it took Risto. Я го кажи пак. Say it again. Said Risto, it only took Valerie 10 minutes. Took you 2 hours. Дойдохме да хапнем в този ресторант, който ни препоръчаха. Джейсън тук ще да падне. What do you think about the catamaran? One day. One day. I wish. Много приятно място, нали? Супер. Значи вече си хапаш лебед. Кажи. Клап. Clap. Събориш масата сега. Колко съм добра. Аз съм родена на Умра циганката, дето те хвали. Айде, после пак. Please. So darling, what do you think about Seychelles after... After my third time here, Yes. Seychelles is my favorite tropical place to go. We've been to Thailand, Maldives, Philippines. I haven't been to Mauritius, any of those kind of places, but Seychelles is by far my favorite place. The activities Why? you could do is there's so much more you could do here. Like you can stay at the beach, you can go to the mountains, you can hike, you can drive around. The driving is fun. It's a blast. Diving? Diving, yes, diving is amazing. Yeah, no, it's beautiful. The people are friendly. It's got that Caribbean vibe too, because the mix of the French, the Spanish, the African. It's that Creole atmosphere is it's very nice. So you recommend it? I highly recommend Seychelles. Окей. А вие двамата какво мислите за Сейшелите? Хареса ли ви? Хареса ми много. Какво ти хареса? Какво ти хареса?
Невероятна природа, изключително усмихнати и отзивчиви хора, готови да помогнат във всеки момент. Да. А на Иден Айланд, тук където сме останали, какво ви хареса? Това е райско кътче. Райско кътче. Райско кътче. Просто това влиза всичко. Кое ви хареса най-много от цялата почивка? А тебе кое ти хареса най-много? Не мога да преценя толкова много неща, че ми трябва време да осмисля. Кое Едно ти идва нещо на... не ми хареса. Какво? Има гущери. Има гущери. Ами ти си на остров, как да няма гущери? Изключително добре менажирано Място. място, подредено, уютно, с персонала се грижи за абсолютно всичко и всичко това става незабележимо, без да има някаква натрапчивост и Да те притеснява, по да. някакъв начин. Да те притеснява. Ако на тебе кое най-много ти хареса от цялото от цялата ваканция? Невероятната природа на трите острова, на които ходихме. Исторически забележителности няма, но природни такива в изобилие. Много птици, най-различни видове растения, постоянно влажно, може би от това Има такова голямо изобилие. има такова изобилие. Ти не видя много риби, но все пак ти показаха в книгата колко много риби ние като се гмуркахме видяхме. Ти не успя да видиш толкова много, но може Видяхме би... ги само в книгата, вие при гмуркането, а пък негативната страна, ако въобще може да се нарече негативна, че е сравнително скъпичко за средностатистическия българин. Може би, понеже е и остров, всичко се доставя отвънка, те нямат место просто за земеделие, като няма земеделие, пък и животновъдство няма как да има, затова над 90% сигурно от нещата се внасят и оттам са и по-високи цените. Кокосовите орехи са като ябълките в България. Да. Успяхме да се преборим. Хареса ли ти кокосовия орех? Много ми хареса и другото, което много ми хареса, водата е невероятно топла. За разлика в България на Черно море ми трябва поне половин час за да вляза, а тук влизам без всякакви проблеми. Това за мен е невероятно. И е много чиста водата, нали? Водата е много чиста, Индийския океан е страхотен. Да, много хубаво. Добре. Радвам се, че ви е харесал. Какво? А? А гущери са her favorite? Добре. Това не е последният ден на Сейшелите и след обеда пътуваме към Абу Даби. Исках да кажа няколко думи след 5 нощувки, 6 дни почти, на Сейшелските острови, въпреки че съм идвала тук вече 2 пъти. Повече от 2 пъти, в смисъл 2 пъти на ваканция, иначе още няколко пъти по работа. Уникално място за почивка. По-скъпо, защото всичко се внася, почти нищо не произвежда тук, освен рома и такамака. Сибрю, бирата им, която правят тук, която пиехме през повечето време. Иначе ние си донесахме джин. Имате право по 2 литра алкохол на човек да внесете, когато идвате на почивка. В магазина всичко е доста по-скъпо. Ако имате кухня, може да си готвите. Ние аз донесох няколко пакета паста с няколко соса. Донесах такъв черен боб в консерва. Правихме си бурито с мексиканска закуска, купихме само яйца от тук. Тоест може да внесете няколко неща. Абсолютно плодове, зеленчуци, месо е забранено да носите отвън. И така доста са стриктни. Така че ако ви отворят багажа и намерят неща, които не сте декларирали и които са били забранени,
ще ви губят. Така че това не го препоръчвам, но за сметка на това, примерно консерви, както аз донесохме паста и така спестихме пари, защото по ресторантите е скъпо, особено тук, където сме, е малко по-луксозно и е по-скъпо, но вчера примерно ходихме да ядем на един много готин плаж. Намерих от другата страна на острова, там цялата ни сметка беше 120 евро за 4-мата, при положение, че спихме по 2 бири и основно ядене. После го смятах, всъщност слиза някъде по 60 лева на човек за обяд. Беше много вкусно, прясна риба хапнахме, беше много вкусно, така че има варианти да изле. В България, така или иначе, ако се отиде в Несебър, един обяд наистина ще е поред 50 лева на човек. Зависи къде, но все пак сме на Сейшелските острови, така че има и ефтини варианти, просто човек трябва да си направи сметката. Според мен до няколко години, до 10 години тук ще бъде застроено много. Дано да не го направят както в България, да се застрои грозно, поне да го застроят като хората, но определено се чувства колко много по-интензивно е, повече хора има, повече строежи видяхме по пътя. За разлика от последния път, като бяхме тук преди 6 години. Да не говоря, аз като първия път дойдох преди 9 години, като дойдох тук, беше абсолютно, беше невероятно. Но все пак има още какво да се види. Друго, което мога да препоръчам, ако има хора с повече възможности, предлагат катамарани, на които могат да се наемат. Ако сте няколко приятели, може да си вземете катамаран, както се прави в Гърция. Всъщност по същия начин. Аз ги гледахме за по 2-3 хиляди евро за няколко дни. Има невероятни катамарани с съответно капитан и персонал. И една хубава ваканция може да стане няколко дни на катамаран, след това да останете няколко дни дали ще е на хотел, дали ще е в тези апартаменти, които като нашите, които си имат кухня, има си всичко необходимо. Апартаментът, в който бяхме, беше абсолютно невероятен. Идън Айланд е прекрасно място за почивка за мен, въпреки че е изкуствен остров, направен е допълнително изкуствен остров е, но въпреки това мисля, че е страхотно място за отсядане. Поне на мен много ми хареса. Има тенис корт, направиха се падел корт има, понеже почнем да играем, почти е готов. За съжаление беше готов, но така ли, че ние нямаше да играем. Има тенисна маса, има фитнес, има абсолютно всички удобства. И вечер става толкова тихо, навсякъде има окрови. Въобще птици, невероятно е. Така че с две ръце и с два крака препоръчвам Сейшелите като дестинация. И колкото по-рано успеете да дойдете до тук да я видите, толкова по-добре, защото според мен, както вече казах, става все по-населено, по-застроено, а тази дива природа мисля, че заслужава да се види голяма красота. Надявам се от информацията да е била полезна и благодаря за вниманието и до другия път. Чао!